Днес е ден, в който се возим на автомобил Тесла за пореден път. Един от любимите ми автомобили. Няма по-хубаво усещане от това да се движиш супер бързо за секунди. Невероятно усещане. Като цяло колата е много маневрена, много удобна, с много екстри и ми харесва. Опитвам се да направя аналог с някакъв художник или произведение на изкуството. Как бих сравнил Тесла, самият автомобил, с какво произведение или дори стил изкуство, които да подобяват до някъде начина на изпълнението на този автомобил или той да наподобява такъв стил в изобразителното, изобщо в изкуството на 19, 20, 21 век. Перфекционизма, с който е направена колата, ми напомня творби на художниците от американската сцена, като Франк Стела, Джеспър Джонс и, разбира се, не на последно място, Енди Уорхол. Защо сравнявам тази кола с техните произведения? Защото тя е перфектна, тя има дизайн, тя е в крак с времето, създава едно авангардно усещане за това, че имаме прогрес в човешката мисъл в случай направлението автомобил. Но съответно на времето, когато Франк Стела, Клас Олденбърг, Джеспър Джонс, Джексън Полок, Енди Уорхол са правили своите изложби, те също са създавали това усещане за авангардност. Поп-културата тогава е била на страхотно ниво и бих направил такъв паралел. Днешното видео е Тесла, поп-арт автомобилът, който имаме удоволствието да караме.